И така, започнахме предаването с кратка информация с това какво е времето в София. Силна буря и много щети има и в Казанлъшко. От вчера получени са десетки сигнали за паднали дървета. Част от тях блокираха под Балканския път за кратко. Има паднали дървета върху коли и щети по покриви на детски градини и производствени халета. С още информация обаче сега включваме Георги Манев. Жоро, здравей, каква е ситуацията към този час? Ситуацията към този час в Казанлъшко се нормализира. Фактически там са вдигнати още от снощи абсолютно всички екипи, които да оправят падналите дървета, да оправят щетите. Но сега се намираме в град Шипка, където бедствието е описано с една дума — истински апокалипсис. Всъщност, наистина не знам откъде да започна. Показва кадри нашия оператор. Това, което виждате, буквално помляна изолация. В дъното хората започват да оправят покривите си на къщите. И това, което можем да кажем, че в западната част на град Шипка буквално няма къща, независимо с нов или с стар покрив е тя, която да има здрава керамида. Това е огромният проблем в град Шипка. Мястото, където се намираме, е било река, като буквално до коляно е била водата, премесена с градушката. Ето, опитваме се да ви покажем. Тук няма грам останало здраво улично осветление. Големината на падналите ледени късове е била, хората определят, от такава с размер на тенис топка до голямо яйце. Кметът на град Шипка е тук, Веси Панайотова. Това, което мога да кажа, тя се опитва да се държи тази сутрин, но много-много хора се срещат с вас с сълзи на очи. Вие се опитвате да се държите твърдо, но нещата така изглеждат много притеснително към този момент. Така е, изкарахме една безсънна нощ, не само аз, а цялото население, защото почти няма дом, където да не е пострадал. Както и автомобили, както и инфраструктура. Прекрасният ни център, с който много се гордеехме. Сами виждате в какво състояние е след този погром. Градушката действително беше много голяма, колкото топче пинг-понг. Дойде ненадейно. После се придружи с силна буря, вятър и дъжд. И текнаха бели реки навсякъде. Сега дълго време ще се възстановяваме, но хубавото е, че нямаме пострадало население. Всички сме живи и здрави, имаме ток, имаме вода, имаме храна, най-важното. Така че всичко друго се оправя. Обявихте... Ако бъдеме заедно, едини, сплотени, и се радвам, че много доброволци вече звънят постоянно. Започнаха да хората казват, от 70-80 годишни хора, те нямат вариант как да се справят. Очакват се още този следобед дъждове. Така е. Метеорологичната прогноза никак не е обещаваща, не е добра. И това също много ме притеснява в момента. 90 годишни хора, с които се срещнах най-напред, защото силно се притеснявах за тях и за здравето им, споделиха с мен, че такова бедствие никога не са виждали, не са били свидетели на подобен катаклизъм от природата. Това пък от своя страна ни навява на мисъл, че най-важният фундамент, на който трябва да стъпваме, е опазването на околната среда, и трябва наистина да се замислиме много сериозно и да разбереме колко сме безсилни пред природните бедствия. Това, което е притеснението на хората, дали са се справили противоградните ракети в региона, нямат обяснение, но факта е такъв. Частично бедствено положение се очаква и официално съвсем скоро да бъде обявено. То бе обявено от кмета на град Шипка. Така само да ще помолим още един кадър да... Наистина трудно се виждат покривите, но от място, където се намираме, може би камерата малко трябва да слезе, за да видите колко са потрошени тези покриви. Абсолютно всички прозорци тук, всичко, което виждате, хората започнат разчистването, идват представители на община Казанлък, но това, което не знам доколко се вижда на камерата, че буквално няма здрави керамиди на покривите тук в центъра. Призивът е наистина за доброволци, но тук нещата първо трябва да бъдат наистина описани, да могат да се структурират групи, защото ситуацията в град Шипка е изключително тежка.
Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Единственото, което мога да кажа е, слава Богу, няма пострадали хора. За съжаление, материалните щети, очевидно това, което ни разказваш, са доста. Ще следим как ще бъдат отстранявани те и каква помощ може да дадат общините и изобщо държавата. Сега спираме с тази тема, като, разбира се, ще я продължим по-късно в предаването с поглед към синоптичната прогноза, защото и днес се очакват проливни валежи, градушки на места и бури. Очакваме да научим повече от синоптиците на Националния институт по метеорология и хидрология. Това, което успях да разбера, е, че все пак уикенда се очертава хубав, приятен и да се стабилизира.